Фифи премина през сервиза, видяхме, че двигателя и ходовата част е в добро състояние, съответно е време да го разопаковаме, да го почистим и да го подготвим за бъдещите планове. Какво ли не намерихме вътре в буса? От стари маратонки с чорапи до изгубени пратки, маркери и розово масло. Нашето детенце се включи в разглобяването на буса, защото мерака е голямо нещо. А той като един добър стопанин трябва да участва. Фифи е роден на рождения ден на мъжа ми и то точно на 50-та му годишнина. А самия той ни показа, че е точно нашия бус, като в него намерихме тези прекрасни стикери, които мислим да си запазим и да участват в създаването на интериора. Тук вече е време да седнем и да разчертаем кое къде ще бъде, как ще ни се получат нещата. А пък Фифи отива при бояджиите, за да го направят така, както майка му го е родила, а именно завода на Фиат.